Добре дошли на представителите на свищовските медии. Благодарим за присъствието. Това е нашата първа официална пресконференция в град Свищов, на която членът на Националния съвет на партия България на гражданите, господин Петър Николов, който е вляво от мен, ще представи местното ръководство на партията в община Свищов и съответно след това, след като дадем няколко встъпителни думи като наши кратки биографии, ще дадем възможност и на вас, колегите журналисти, за въпроси, касаещи както местната структура, така и националните проблеми, тъй като се намираме в една тежка политическа криза в момента. Благодаря ви. Давам думата на господин Петър Николов. Здравейте и от мен. Тепърва ще се виждаме през следващите месеци. Две думи ще се представя. Казвам се Петър Николов. Преподавател съм в Нов български университет в София по политически науки. Член съм на Националния съвет на България на гражданите и съм човека, който отговаря за изграждането на структурите и въобще организационното укрепване в Великотърновска област. Повода да свикаме тази пресконференция, защото поводите са три. Първият е да се запознаем, да си разменим координати, за да можем да си помагаме и да работим заедно от тук нататък. Втория повод е да представим нашето общинско ръководство. Това е, съгласно нашия устав, временно ръководство, което, тъй като в този момент ние нямаме структура изградена в Свищов, се назначава за да организира такава структура и в срок от 2 години да направи реално събрание, на което вече да се избере истинския екип. Надяваме се, разбира се, че това е този екип, който ще бъде избран в последствие. И третия повод е да коментираме актуалната политическа ситуация в страната. Не знам дали може би първо ще кажа няколко думи по този въпрос и после ще дам възможност на Калин да представи колегите. Това, което се случва през последните дни, е нещо, за което ние алармираме от много време насам. Много от тезите, които сме развивали в публичното пространство, тезите за намаляване на държавните субсидии на партиите, за ограничаване на привилегиите за политиците, за намаляване на броя на народните представители в парламента и прочее, не бяха тези дигани от някакъв популизъм само с желание да се харесваме на хората, а бяха провокирани от усещането ни, че българското общество е на ръба на предела на търпимостта и че ако политиците не направят и партиите не направят някакви жестове, в които да покажат, че са солидарни в кризата и в тежко положение с собствения си народ, ще бъдат делегитимирани. Това се случи. Всички политически партии, особено парламентарно представените партии, особено управляващата партия ГЕРБ, нямат легитимност вече да определят дневния ред на България. Това, което настояваме, знаете, че днес Бойко Борисов е върнал мандата на Росен Плевнелиев. Той има някакви абсурдни идеи да се направи правителство в рамките на този парламент с гласове на депутати от ГЕРБ, пък с мандат на БСП или ДПС. За нас това е абсолютно неприемливо. Нашата позиция е, че трябва максимално бързо да се върви на нови избори и когато се структурират тези избори, когато се структурира новия парламент, от ден първи на новия парламент да се започне подготовката за избори за Велико народно събрание, но избори, които преди да се състоят, да се постигне политически обществен национален консенсус около това какви промени трябва да се направят в Конституцията. За нас най-добрата възможност за насрочване на избори за Велико народно събрание е до година, заедно с евроизборите. Знаете, до година изтича мандат на Европейския парламент. Това са национални избори, те ще се случат в цяла Европа. Едновременно се пестят средства, едновременно не се карат хората по 1000 пъти да ходят да гласуват, отиват еднократно. Може да се направят избори за Велико народно събрание с кратък и ясен мандат какви промени да направи в Конституцията. И България има нужда от нов обществен договор и политическите партии са длъжни да се съобразят с
с гласа на хората, а не да се опитат по някакъв неловък начин да разбият тия хора, да ги заглушат, да им изземат тезите и нещо подобно. Нашата амбиция не е да говорим на хората, а да чуваме хората и да се опитваме да говорим с техния глас. Не винаги да повтаряме това, което си иска да се очаква от обществото, че ще кажем. Можем да кажем и нещо друго. Това е нашето мнение. Смятаме опитите на Бойко Борисов за търсене на това, което ние наричахме политически картел, всички партии в парламента да се обединят около някакво правителство, за поредния опит да се удари плесница на обществото. Това е срещу което хората скачат, това е усещането за сговаряне. Ние няма да участваме в такива филми. Искаме бързи избори, служебно правителство, нов обществен договор. Това са целите, върху които стъпваме. И в някаква степен мисля, че и тук давам думата на Калин, който да представи колегите от общинското ръководство. После ще имате възможност и за въпроси по националните теми. Целта ни, когато изграждахме ръководството в Свищов, е да направим такова ръководство, което да недвусмислено да показва, че ние не си играем на политика, а че влизаме в играта истински. Че ние не сме част, не сме маска на някой друг. Това е независимо ръководство, което се стои от опитни и от нови лица, но то има амбицията да отиде на избори с желанието да ги печели, а не да се играе на демокрация, както много партии в България. Като начало, за представянето на хората, които ще поемат организационно България на гражданите в Свищов, дължа да се извиня на нашите съграждани. Двама от членовете на нашето ръководство отсъстват. Доцент Бисер Кръстев е професионално ангажиран с лекции в момента в Пловдив. Госпожа Марийка Милкова, която е финансиста на кметство Горна Студена, също има достатъчно сериозни ангажименти, за да не може да уважи настояща пресконференция. Но това показва, че ние сме преди всичко работещи професионалисти, а не професионални политици. България мисля, че има много повече нужда от подобен тип хора, които да влязат в управлението, отколкото този модел, който и на национално ниво виждате, че се разпада с гръм и трясък. Като заместник-председатели на местната структура, мога да ви представя в дясно от мен господин Иван Димитров, преподавател в Държавната търговска гимназия. В ляво от мен достатъчно добре познато лице господин Васил Илиев, мой колега от Общински съвет Свищов. Друг учител от Търговската гимназия, господин Алеша Кошлов, също ще даде рамо на най-важното лоби, според мен, в управлението, лобито на учените хора, което потвърждава и ангажимента на госпожа Кунева, че образованието и науката ще бъдат основния приоритет във всяка нейна предизборна програма от тук нататък. Тъй като ангажимента ни към младите хора, държим да подчертаем, е изключително важен. Седмият член на нашето ръководство е господин Стефан Алтънов, което показва, че имаме ръководство от шампиони. Така че борим се за първото място, за хората, които не познават Стефчо. Това е националният шампион по висок скок, спортист неколкократно номер 1 на град Свищов. Освен това, изключително амбициозен и интелигентен млад човек, който освен спортни постижения има и достатъчно морал и други качества, за да бъде ценна придобивка на това ръководство. Още от самото начало държа да заявя, България на гражданите в Свищов ще се случи на максимално широка база, обществена база. Всички са добре дошли, всички знаещи, можещи хора с качества и морал имат какво да допринесат, така че не възприемайте това ръководство като нещо затворено и капсулирано. Всеки един от нас ще направи така, че хората да припознаят техните проблеми в наше лице. Отговорите ще се опитаме да ги дадем.
Със сигурност предстои изграждането на много експертни комисии, предстои структурирането на сдружението за тези, които не желаят да се ангажират политически. Самият аз в личното си качество до момента не съм участвал в политическа партия. Ангажимента ми на изминалите местни избори бе чисто граждански към нашия проект България на гражданите и регионите. Държа да отбележа в това отношение, че по някакво съвпадение на обстоятелствата така се случи, че в един и същ момент тезите, които Сдружението за европейско качество в висшето образование застъпваше в Свищов, в един момент се припокриха почти изцяло на национално ниво с партия България на граждани. Това беше един естествен процес, който се радваме, че в лицето на госпожа Кунева намери отклик и смятам, че това е една логична стъпка да продължим нашата работа, за да могат проблемите на Свищов да бъдат чути на национално ниво. Това е съвсем накратко като наша първа визитка за жителите на Свищов и на селата. От тук нататък, ако имате някакви въпроси, добре сте дошли. Има обективни и субективни причини за това какво се случва с един град. Обективните са ясни за всички. Проблемите на Свищов, това, че много млади хора го напускат, това, че цели индустрии загиват, проблеми с болницата, с други институции, неща, които ги има във всички градове в България тип Свищов. В малко градове в България са така добрия пример, които нещата не вървят в нормалното русло, а се променят. Защо? Защото има активни хора, които не се страхуват да тръгнат да плуват срещу течението, да се сборят с статуквото и гласовете им да се чуват. Когато се спряхме на Калин и на другите колеги, най-силният аргумент, тъй като ние много дълго обсъждахме на ниво Национален съвет и така нататък тези кандидатури. Най-силният аргумент беше, че Калин има глас, който се е чувал в национален мащаб, въпреки че той няма институционалните инструменти да го направи. Въпреки това, той има глас, който се е чувал и е разбил статуквото на национално ниво. Така че първият ни ангажимент е това, че изграждаме екип, който мислим, че има такъв глас, че има волята, че са хора, които истински милеят. Не им е писнало да се занимават с политика. Политиката малко стана мръсна дума последните дни, но и всъщност това да искаш по някакъв начин да промениш живота на гражданите, на града си, на общността, то това е политика. Това са хора, които обичат Свищов, хора, които ги боли истински за това, което се случва с Свищов, хора, които са имали варианти много да живеят и да се реализират другаде, но са успели да го направят тук и които са показали, че имат и знанията и уменията да пробиват. Първият ангажимент е този. Свободни хора, от тук нататък тази партия България на гражданите ще се случи. Ние ще видим на изборите тя колко голяма партия и колко сериозен субект. Сега, проучванията, аз професионално се занимавам с това, дават една голяма ножица, откъде до къде може да стигне тази партия. Ако приемем един умерен вариант, не най-оптимистичен, един умерен вариант, това сигурно ще бъде една от трите сериозни политически партии в България през следващите 2-3 мандата в парламента. Ако работим добре, ако работим истински в режим на диалог с всички вас, с гражданите, ако убедиме в нашата добронамерност и имаме толкова активни хора, мисля, че по-голяма гаранция от това не може да се даде. Ние сме събрали и събираме навсякъде. В Търново е такъв екипа ни, в Горна Оряховица и всъщност в цялата страна са такива екипите ни. Нашите хора след това, те искат да променят. Те не са доволни от това и показват целия им живот, жизнения им път, независимо дали са се занимавали с политика или не са се занимавали, едно постоянно търсене на промяната, там където им. Не знам колко отговора ми ви удовлетворява. Аз не съм от Свищов, макар че имам включително някаква семейна връзка, харесвам града, обичам града. Тепърва ще влезнем в темите, но когато учредявахме България на гражданите, в учредителната си декларация по настояване на Меглена Кунева лично, написахме накрая едно изречение. Ние вярваме в доброто и вярваме, че добрите неща могат да случат тогава, когато добрите хора
не стоят пасивно. Това е. Малко е идеалистично, но политиката в момента всичко се рестартира, в момента всичко почва от начало и има нужда от идеализъм. Ако продължим да играем на някакъв елит, на някакви такива договорки зад колисни и каквото се прави в политиката, всичко това ще изчезне. И това е лицето на нашата политическа партия навсякъде до този момент. Това са хора, самата Меглена Кунева, мисля, че внушава това нещо. Това е жена с експертен опит, жена, която е един от малкото хора в България, която може да каже, че е влязла с някаква задача да я свърши и е свършила успешно. Пред преговорите с Европейския съюз. Жена, която не бяга от отговорност, която същевременно внушава стабилност, внушава ценности, внушава, ако щете, възпитание. Трябва да изгледат по-възпитано публичните фигури в България. Това разпищоване, до което доведе особено Бойко Борисов, това да се замерят лидерите на основните партии, кой кого поръчал, как поръчал. Не знам дали си даваме сметка как изглеждаме навън. Страна, в която от парламентарната трибуна единият лидер на основна партия обвинява другия, че му е поръчал убийството и това минава 2 дни по-късно, вече темата е друга. Това за външен наблюдател е абсурдно. Представете си, Дейвид Камерън излиза и казва, че Тони Блеър преди 10 години му е поръчал убийство. Как ще прозвучи? Ето такава държава сме ние. Това може да го видите в Ирак, може да го видите в Афганистан, може да го видите в Европа, не можете. В Общинския съвет са 29 общински съветника и никой не работи за никого. Тези 29 общински съветника са избрани с прякото гласуване на гражданите на община Свищов и всеки един от тях има определен брой гласове, които са го пратили в местния парламент. Това, което съм правил през годините, последните 5-6 години, е, че оповестих доста лоши практики в община Свищов. Част от сигналите срещу знакови фигури от подземния свят в национален мащаб са подадени лично от мен. Това го знае целият град. Едва ли има човек, който се е осмелил в този град да подаде сигнал срещу Маргините. Ако има такъв, нека да го каже. Вие много добре знаете, че даже и с вашата телевизия бяхме на барикадата на Свищовската болница. Проблемите, нарушенията в Свищовската болница, нали, даже... Нали, момент, нали, нека да довърша. С вас също сме били на много теми, които са били така злободневни в този град. Това, което съм правил през годините, това ще продължа да правя и сега, към момента. Това е моят отговор, така че няма никаква разлика. Не съм се уморил да правя това, за което съм избрали хората и ще продължа да го правя. Тук ни трябваше комбинация, всъщност това е отговор някъде и на въпрос, който колегата зададе. Ние искаме независими хора, които, разбира се, всяка една ситуация ще поставят интересите на града, особено когато са общински съветници на първо място, ще се съобразяват с тях, но хора, които са независими. Искаме да знаем, повечето от вас имат, предполагам, по-добре познат Свищов от мен. Аз се занимавам от година с града, с историята, политическата му история, с това какво се случва. Повечето партии в Свищов се провалят и не се случват, именно защото не са свободни и не са независими. Защото, защото са част от по някакъв начин от управлението. Този екип, основната гаранция, която ние искахме да видим, е, че се състои от независими и свободни хора. И искаме да им дадем инструментариума, който има една по-сериозна, по-голяма политическа партия, защото техните опити до момента са били все пак маргинални политически сили. Искаме да им дадем възможността, не само на ниво Свищов, на по-високо ниво, да гласа им да се чуе. Тук трябва да дойде разлика. Не се договаряме с никой, нямаме никакви задкулисни договорки, никакви неща. Всичко от тук нататък ще се решава пред всички вас. Ние сме направили партия, която има амбицията да е водеща политическа сила. Тоест целта минимум
е да се препотвърдят гласовете на Меглена Кунева на президентските избори. Сега, на кое място ще ни подреди това в Свищов? Ще видим. Но аз мисля, че можем да гоним всичко, включително златните медали тук. Предвид, че ситуацията е много ситуацията е много динамична. Сутринта с вашите колеги от Търново водехме разговор, с които се срещам по-отдавна и им припомних първите ни срещи, когато им казах, че Борисов няма да си завърши мандата, че със сигурност няма да е следващия премиер. Те ме гледаха и общото им беше смешно нещата, които говорим. Към днешна дата им казах, помните ли, като за пръв път прозвучаха тук, вие се смяхте и казахте, че няма да стане. Кажете днес колко от вас ще се подпишат и ще кажат, Бойко Борисов ще продължи да бъде министър-председател, ще стане отново министър-председател. Когато за пръв път България на гражданите каза, че няма да се коалира по никакъв начин с БСП, с Борисов, с ДПС, това също всички почнаха, ами с кого ще се коалирате, кой ще ви е партньор. И когато ние казахме, вижте, нищо не се знае, изглеждаше, че сме някакви такива лунатици, които сами си говорят. Днес обаче колко души могат да кажат как ще изглежда следващия парламент? А следващото народно събрание, което според нас ще дойде много скоро, след това ще е Велико народно събрание, кои ще са партиите. Ние сме дълъг проект, не къс. Така че амбицията ни е голям. Аз също имам политически опит зад гърба си. Участвал съм в политическия живот вече и знам колко е трудно с малка партия, с малки цели, с амбиция да минеш 4% и някакви такива глупости да правиш реална политика. Всъщност всичко се изражда в тая амбиция с кого да се сглобиш, за да минеш 4%. Затова правим, за да има смисъл тази партия, тя трябва да бъде голяма. Въпроса на телевизия Зоната. Амбициите ни са големи, няма как да е иначе, при положение, че сме си взели шампион в ръководството. Повтарям го това нещо. Другото, което е, прилича на град с европейски претенции като Свищов, да има европейски изглеждащо ръководство на най-европейската партия. И като звучене, и като поведение, и като менталитет, ако щете, дори и като ценностна система. От тук нататък, от доверието на нашите съграждани, ще зависи колко напред можем да изведем този град. Вярвам, че с съвместните усилия на хората на местно ниво, в лицето на ръководството и на хората, които помагат около него, и на едни нови и младо изглеждащи и мислещи по нов начин политици, като координатора за Велико Търново господин Петър Николов и областния координатор господин Ангел Янчев, можем да го направим, но това от наша страна е на протегната ръка към свищовското общество. От тук нататък от хората зависи дали ще я приемат. Благодаря ви.